Тази дипломатическа нота крие в себе си доста сериозно предупреждение в една трудна геополитическа ситуация. В света няма практика Министерствата на външните работи да публикуват нотите, които получават. Ние получаваме буквално всеки ден или през ден ноти от съответни държави по различни поводи. И действително би било неестествено да превръщаме кореспонденцията си с държавите в света в източник на медийни съобщения. Това не съществува като практика и няма как да бъде правено. Ако става дума за съобщение, което има пряко отношение към проблемите на войната и на мира, или поставя България на картата на някакъв конфликт, това вероятно е друга тема. В този конкретен случай не говорим въобще за това. Говорим за изразена позиция, действително остра от страна на Иран, по въпросите, които за тях са изключително важни, бидейки те са ангажирани в военни действия. Ние не сме. НАТО не е във война. Самолетите, които са на летище Васил Левски, са част от предно разположение на НАТО. С известна ирония мога да кажа, че това, че имаме връчена нота, не е причина да напуснем НАТО. Необичайно е да бъде публикувана подобна нота в публичното пространство, а в следствие на всичко е била политически експлоатирана заради предизборната кампания. Може ли да... По-скоро мисля, че там може да възникне известно смущение. Ние не бихме искали този тип текуща кореспонденция да се ползва в един предизборен период за каквито и да било спекулации или за разпространение на слухове и експлоатация на страха на част от българското общество. България в момента е под пряка заплаха от удари на практика, защото ние продължаваме да, без наше разрешение, без да са уведомени българските граждани, без дори да уведомим българския парламент, да действаме с нещо, което всъщност е опасно за всички нас. Нотата все пак не е конфиденциална. Много служители на Външното министерство имат достъп до нея, така че не говорим за някакъв теч на информация, а по-скоро за недобросъвестно поведение. Бяхте и при президента Йотова. Тя знаеше ли за нея? Иран и госпожа Йотова ще отговаря на тези въпроси.